независимо дали ще решите да инвестирате в ново строителство. Отлична инфраструктура, зелени пространства, бърз достъп до пътни връзки и лесно достъпни учебни заведения и детски градини правят квартал Мадика предпочитан район за живеене от младите семейства на град Бургас. Или търсите промишлен имот, или искате да живеете в иновативен, мултифункционален комплекс, където съвременният начин на живот и бизнеса се срещат. Централ парк Бургас е нов и модерен проект, който съчетава съвременна архитектура, зелени пространства и разполага с удобства за цялото ви семейство. Или предпочитате удобството, което могат да ви предложат многофамилните и еднофамилни къщи. Независимо какво е търсенето ви, ние сме вашият доверен партньор в света на недвижимите имоти и ще съдействаме да направите най-правилният за вас избор. Адмирал недвижими имоти е на пазара от дълги години и през този период сбъднахме мечтите на много наши клиенти да имат собствено жилище или да направят правилната инвестиция, която да им гарантира по-спокойно бъдеще. Ние вярваме, че част от нашата работа е да създаваме качество в живота на другите, доверие и стабилни и чисти взаимоотношения. Ще ни откриете в центъра на град Бургас на площад Баба Ганка номер 4.